Дами и господа, скъпи колекционери, здравейте в поредното издание на предаването, където чуваме неразказаните истории за бавните моменти. Днес ще си говорим за инфлуенсърство, за режисура и за още много интересни неща. А какво е това инфлуенсърство, ще ни каже човекът, който е в студиото. Той е известен като Ицака, казвам здравей на Христо Стефанов. И не, той не влезе директно през вратата, влезе през стената, седна на диванчето и си опъна краката. Здрасти! Здрасти, здрасти! Как се чувстваш? Приятел. Перфектно, много добре, тук си говорим вече някакво време за някакви интересни неща. Е, винаги Гледам така. с тук екипа на Барселона. Супер си. <laughs> Кажи ми ти, възприемаш ли се като инфуенсър? Директно с това е, Да, по принцип думата инфуенсър, ние сега тък му написахме книга, а, книгата на инфуенсър тя идва от къща на инфуенсърите, реалити предаването. А, и там ние обясняваме това, че абсолютно всеки, ти в момента и ти си инфуенсър, ти водиш предаване. А какво е инфуен... Какво значи да си инфлуенсър? Главно е човек, който може да влияе на някаква маса от хора. А, по принцип в България инфуенсър думата е малко така опетнена, защото сме свикнали да наричаме инфуенсъри някакви кифли в Инстаграм, деца се снимат и а, си купуват последователи, де да знам примерно. А, но в тази книга, великата, защото ние сме писатели, е, <laughs> а, не, а, там примерно сме написали, че всички владетели през годините, те също са били инфуенсъри. Наполеон е бил инфуенсър. Тоест, искаш да кажеш, че инфуенсър, за да го разберем най-кратко, защото нали, много хора спорят какво значи тази дума, какво означава. Ако ти правиш едно видеосъдържание, или дори не е нужно да е видеосъдържание, ако ти се явяваш пред една аудитория, Точно говориш да. им нещо, показваш им нещо, ти да. вече си, ти ги инфуенсваш. Да, абсолютно. Ти си публична личност и хората виждат твоето държание и го по някакъв или начин... И го възприемат или го копират. Да, да, Абсолютно всеки инспортист е инфлуенсър, Иска, не иска дават го по телевизията, как, uh, примерно, футболист изплюва се там на терена и малкият си казва, о, гледай сега, аз съм uh, Стоичков. И <laughs> почва да плюва и той. Да. Еми ето, реално това, това да. трябваше да си изясним, защото хората много често не могат да обяснат какво значи точно Да, инфуенсър. редовно инфуенсър е uh, нали, наименование някой, който е безработен. Да, но... и се занимава с продукти да, uh, да рекламира чай в Инстаграм и така. Да, да. Но като погледнем еволюционно на контент криейшена, чай сега как да го обясня, създаването на съдържание. Ей, hey, добре. Да. А, преди телевизията също е било на това място, защото нали, било първо радиото, после дошло телевизията и си казали всичките от радиото, това е тъпта телевизия, тия безработните, какво тук ще ми се правят. После е дошъл някакъв нали, кабелната, дошла е цифрова телевизия, сега е интернета и то се развиват нещата. А интернет телевизията каза за къща на инфуенсерите това, което правите с Павел Колев, реалитито. Как, как ти хрумна тази идея? На там ли отиват нещата? Да, ми то пак е еволюция. Реално телевизията не може без интернет, естествено и обратното. и мисля, че това е следващата стъпка в създаването на съдържание. на кой му е хрумна идеята за къщата? Ми, по принцип, тази идея си има в главата на павката, примерно, от а, 10 години. А, ай, не, 10. В смисъл, че от години назад, но реално е, може, сега реализирахте. Да. Той много пъти е казвал, о, сега искам тук да направя Big Brother, обаче с ютубъри и... и нали, с тази еволюция на създаването на съдържание, появиха се Инстаграм хора, Ютуб хора, ТикТок хора. Казахме, що не ги съберем. А, преди да почнем това с къща на инфуенсерите, ние бяхме правили абсолютно каквото се сетиш в YouTube. И тук вече решихме да направим голяма стъпка, защото това много пари ни струваше също. И решихме да скочим в дълбок. Ако стане, стане, ако не, не знам, може би ще да се откажем. Между другото, като каза за парите, реално първия, първата част на първото издание на къща на инфуенсерите да. бяхте говорили, че сте на загуба. Да, той. Защо? Не се ли гледа? То се гледа, но, но струва повече, отколкото може да се изкара от самия YouTube. А как, как а, ние сме изтегли монетизирането ние... в YouTube? Това също е много интересно. Ти си от години Ютубър винаги изкачва съдържание заедно да. с павката. Как става монетизирането? В момента YouTube се подобрява тази гледна точка в България, но общото нещо, което става е тия рекламките, които ги виждаме. Те са Google реклами реално. По време на видеото излиза ти някаква реклама, гледаше нея, гледаш, все тая, може да я е скипнеш, но този, който е качил съдържанието, получава някаква сума, в зависимост от това, нали, за колко е продадена тази реклама на YouTube. Тоест там си има CPM, RPM и такива някакви... Е, тук вече много ни много хвърли в джаза. <laughs> Кажи ми, като беше ученик, с какво се занимаваш и знаеш ли реално, че пътите ти ще бъдат YouTube видеа, че ще продуцираш такива неща? Реално това професия си мислеше, че ще работиш. И ми... Аз в училище... Или там е много странно, защото... Да Добре, е, сега почваме от първи клас. <laughs> първи клас мисля, че съм полицай. Не, ще се. А, до осми клас наистина не знаех какво. Ето това е Осми клас влязох в математическа гимназия. И то не е за да ставам математика, по-скоро, защото имах приятели. Аз съвсем наясно съм с това, че няма чак толкова голямо значение в какво училище учиш. Да, има подбутвате в някаква посока, обаче ти после само остане всичко. Влязох в математически гимназия, защото имах приятели там вече и щеш да ми е по-приятно там. А, веднага разбрах, че няма да занимавам с... Аз влязох с информатика и информационни технологии. Mm -hmm. Веднага разбрах, няма съм програмист, не ми е яко това. Пише там някакви Кодове. И то е много тъпо, защото ние преди време, сега съм сигурен, че учениците, които учат това нещо, си имат компютър и си го правят. Ние имахме компютър, но за един час. През другото време на тетрадка пишем. Това е много тъпо да кодираш на е, тетрадка. всичко се дигитализира вече. Да, сигурно да. си ми е по-приятно на тези, и които го учат сега. Пишем някакви кодове, които после ги пренасяме на компютър, обаче имаме по-малко време на компютър. Сега предполагам, че ученици директно пишат на компютър, виждат работи или не работи. Или ние някаква програма там да смятаме, някакъв калкулатор програмираме. И откъде знам дали работи, го показвам там на учителката и тя да, супер, е, тук е една точка и е, запетая ти липсва. И, е, да. И разбрах, че няма занимавам с това. Вече 10-ти клас се записах в една театрална школа и оттам разбрах, че искам актьор да ставам. Влязох в надвис. И в Натви се запознах с Павката. То по-скоро преди Натви се запознахме с него. Ти и трябва да си бил плевен. в НАТВИС, трябва да си бил и с а, един. Мак специален Марин. гост, който беше при нас, Мак, Марин. Мак Маринов. Да, да. Вие Той... сте се приятели и до ден наша. Да, не, да. така. Да. А, с него бяхме в един клас, но с павката просто сме от един град от плевен. А, там, искаме, не искаме, <сък> се познаваме. А, разбрахме, че и двамата ще влизаме в НАТВИС тази година. Това е 2013, големия сняг. И а, бяхме единствените от плевен, които влизат в НАТВИС. В различни специалности, но влизаме. И той ме викна да живеем заедно, защото имаше едно място в, неговата, в неговото общежитие. Той беше в общежитие на технически, между другото, защото Лелем е разпоредител, има добри, а, добри стаи, които може да даде. И Шура Баджерашният се. Уредил се, да. Е да, уредил е се. Да, как. и аз покрай него. И така, заживяхме заедно. Първоначално, между другото, аз не исках да живеем заедно. Викам, не, не, аз съм в общежитието на Натвистан. Да, ние сме актьори, ние ще си правим. Ти арт такова, Да, ние сме арт. Отидох. Много гадно беше. Викам, не, не, тук няма да съм. Беше някакво... Виж, станете, то е цимент. Хлебарките си ходят нормално. Едно бюро там имаш, едно изкъртено легло И викам, не, не, това не е много яко. Аз видя на павката какво е. И добре, че там беше хубаво. Там, имаше ли хлебарки или поне Имаше. Обаче те е възпитани, те са с костюми, те е технически университет. Те такива не са актьори и хлебарки. те значи, че са, са браскарите. Те са готини хлебарки и поздравяват добри деца, добри момчета. И какво стана след това? Си какво, си какво е мнението за натиск към днешна дата? Е, натиск е много готино преживяване, но а, аз забелязах един феномен, че той е при някой на всяка цена, а не трябва да е така. Натви се едно стъпало, но не е задължително стъпало. Може да го прескочиш. Ако искаш да се занимаваш с актьорство, има някои от моя клас, примерно, които са кандидатствали 3-4 години и най-края са влезли. И Ти какво? завърши драматичен театър, ани? Да. А в класа на кого? На Ивайл Христов. Професор-доктор Ивайл Христов. Когато влязох, беше само доцент, но издигна се човек. Еми, то така трябва. А издигат ли се хората, които излизат от надтиски? Какво става да, с какво стана с колеги? Това трябва да че той е някакъв феномен, че влизат 40 кандидат актьори и вдигат им се въшките, че вече са влезли в надпис с голямата работа и после нали, четвърти курс, трети, четвърти курс идва голямата депресия на студентите от надпис, защото не знаят какво. Аз много добре го забелязах и а, имах един Преподъл, той е той актьор а, Адриан Филиппов, който ме подготвяше за натвиците. Той ми каза: внимай, трети 4 четвърти курс идва голямата депресия. Просто се оглежда и как всички се чудят къде ще бъдат актьори, какво ще правят живота си. И бъди спокоен, дори да не стане, все ще измислиш нещо. И аз, аз вече бях с това мислене и знам, че е такова. Ти беше подготвен, да? Това да, да. И да ми беше на всяка цена. Да, аз съм виждал, поне нашия клас беше доста пичовски. Всички, всички бяха такива някакси. Широко Да, и а, не, малко или много го осъзнаваха това нещо. А, той и Вайо Христов така ги избирал. Той си ги избира такива готини. Да, знам, само готини хора. Не, но, а... Това не е реклама. Да, и Христов. Най-доброто. yes, е, всичкото най-хубавото. Забелязах, примерно, в другите класове имаше някакво. Те да знам, между тях, кой да играе ролята, главната роля там в дипломното представление, голям реф, ако не ги изберат, голяма драма, то сте тая, нали? При нас, примерно, имаше а, хора, които знаят, че ти ще имаш със сигурност някаква роля, в която да можеш да покажеш нещо, пък да те забележат а, театрите. Но виждам, в другите косове има някакви такива а, надигравания, които може би после в истинските театри го има. Щях да знам, ако бях отишъл някога. Но, е, чакай, да, ти, ти казваш, че това е било полезно. Къде, къде имаш роли? В кой театър си? А, четвърти, това, в курс, народния. Четвърти курс имахме, то, всъщност трети го почнахме, едно представление, януари. Януари се казва на Йордан Радичков. Ованесто Русян беше режисьор. През лятото и... ли го играхте? <сълт> Цяла година го играхме. А, добре. <сълт> да, и... Ето там, примерно, в Надфис, според мен е задължително да има два състава, всеки да има някаква роля, защото там има 8-9 персонажа, ние сме 15 момчета, примерно, и трябва да а, всеки да се покаже. Има два състава, едните си играят а, едните роли, другите почиват и така нататък. Ние всички бяхме в... А, в Кюпа помагахме с осветление имахме звучители-осветители от нашия клас, които още от тогава се учат, което също е много полезно. Та това представление на Вънсе-Росян януари. А, го играхме в малък сезон в Сломато и оттам го харесаха и го взеха за един или два сезона. Не си спомням, докато не дойде Covid и оттам вече го. Изпуснахме това представление. Всеки отиде вече по театри, наляво, надясно. Не, не можеше да съберем толкова хора. А другото представление е в Народния театър а, Веселка Кунчева беше направила едно представление. Изкушението се казваше. Чошенг. Не, изкушението. Чошенг. Да, да, на Исус Христос а, тематика. Религиозно. Религиозно, т. да, но. Да, не му провървя много, нямаше много живот и то беше половин една година, а аз между другото тогава, един месец преди премиерата си извадих капачката и трябваше да ме оперират и бях с патерици и викаме, еми сега какво да направя? Ама <laughs> те, патериците влязоха ли като не, не. част от посланието? то аз а, и с другите момчета от моя клас, реално момчета от моя клас влязоха в това представление ние бяхме апостолите на Исус Христос и имахме нали, не много големи роли. Там появяваме се с някакви неща, играем. Това беше полукуклено представление. Не е куклено, но Весел Кунчева така ги прави много зрелищни да са представленията и. И ние бяхме, може би, средство за тия зрелища и ролята, ролите ни, бяха на апостолите. А, бяхме -а, да, седемте да, апостола и месец преди премиерата, нали, извадих си капачката, трябваше да ме оперират, аз бях обездвижен, трябваше с шина да стоя. Значи си е било сериозно. Да, но после разбрах, че не е трябвало да ме оперират, можеше малко по-добре, защото не беше успешна тази операция, можеше просто да изчакам, няма значение, аз бързах. Той вече... се предсака. Да, предсаках се, после ме оперираха пак след една-две години и там вече... Да има. Стана, да, добре. Та... Какво раз... А, да. Контузих се, отива от ми казвам, ами, не знам, няма да мога, сменете ме, махите ме, измислете нещо, нали? няма да се разсърда, и тя вече Клюнчева много готина. Вика, еми, много тъпо, нали, ще може да те замени някой. Не ти е фатално голяма ролята, че е сега един месец преди премиерата да, да бъдеш изритнат, да, да бъдеш незаменим. Но пък не искам да те махам, защото ти си четвърти курс, това е някаква възможност за теб ще има едно момче, което ще се редувате с него и така стана. И ще те остават с патериците. Не, просто докато се възстановя, то два-три месеца се възстанових, вече можех да играя и моята премиера беше два месеца след като другите са го направили, което е много готино от страна на нея, защото вижда, че... Ето, а... ето такива хора. Да, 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 Весел Кунчева. Топ. <laughs> специални поздрави. <laughs> да, да, специални поздрави. Това прави много добро впечатление, защото ти си някакъв студент. А, за теб. Това да играеш в Народния, дори някаква малка роля, може би нещо много голямо. А, де да знам. Много, много добро впечатление ми направи тогава. И какво ще а... каза после за театъра? В смисъл отиде, защото започва да правиш те неща, които правиш към днешна дата. Да, между другото аз тогава вече бях две години в YouTube, правихме спавката Павката някакви неща и не съм си представил, че ще се откажа да правя театрални представления, да участвам. Даже напротив, като завършвах, отидох да опитам в Плевенския театър, поне да съм си там нещо да си имам, да си играя. Не ме искаха, защото беше пълно с... Нямаше място за теб. Да, нямаше място за мен. По Софийските театри не съм обикалял много, защото чаках, ако ме поканат, ако не, не. А пък в Плевен, там пак познавах си и щях да ходя да... да съм си поне две-три представления да имам в месеца, все тая. А, нали, не стана и може би за добро не стана, защото там YouTube малко започна да влиза повече в България, ние почнахме да правим спавката повече проекти. Песента направихме. Сега, за сега която ти точно, каза. Точно, Ще си поговорим и за музика. А, ти mm -hmm. пееш колко мислиш, че пееш добре от 1 до 10? Как се определяш, ти? 7. 7. Добре, пея, но сега не е перфектно, много добре имитирам. <laughs> но не съм нали, певец страхотен. А, но за песните YouTube ви песни имат са. гледания, между другото. Да, те не, са, те не са гледания, защото можем да пеем, при павката не може да пее. А, самите песни са с аутотюн, скандални е, ги направи. То си прави, има, то то има обработка, лечи си. Но да, си, да. Тоест ти мислиш, че пееш по-добре от павката? Да, да, да. Но той знае ли го това? Знае го, да. Тоест не трябва да го приема лично? Да, да, не. То... Кажи, ми, кажи ми за песните, тези песни кой пише текста еми, и защо ги реализирате? Защо правите песни? Да, еми... Чакай сега да се върна току какво, какво говорих за, за театъра ти ме пита. За... Да, влязоха песните. А, почнахме с YouTube да се занимаваме и аз тотално дойде и един момент, в който играх само тия двете представления и си казах, е, супер, нали, тия две представления след малко, ше, след малко повече време, може и да направя някакво друго. Така я направих. А, отпаднаха представлението, дойде COVID. А, не съм си замислил, си аз сега ще направя някакво представление, защото вече YouTube влезе по-надълбоко. Песните бяха някакво средство, което си гледахме американските ютубери. Ние много обичаме да крадем от тях идеи. И Но това не е тайна. Българите масово го правят. Да, ама то, като то така. И Вайо Христов ни е научил, че е, трябва да се краде. Всичко е направено в живота, просто ти не си го правил. Така че се тая. Е, Въпросът то... е да го откраднеш и ти да го направиш. Да, то, да то, то кражба е така силна Айде, дума. Айде взаимстване. Да, да. Нека взимстваме. Но Абсолютно всичко е правено в този живот, просто ти не си го правил, ти си на 20 години и трябва да, да го направиш ти, ако не ти се получи, не ти се получи, все тая. та песните гледахме американски ютубери, английски, тогава KSI беше почнал да прави някакви песни и си казахме, да и ние да Защо и ние не? Да, и скандал са ни добри близки приятели и ни направиха тази песен. Удариха едно рамо или удариха две рамена? Реално те Направо, ли всичко, направо. Ли? всичко си свършиха. Текста... А... Те и двамата го написаха. Лъчо беше написал припева. Павел Колеви, и Цака. И по това дойде Тото е, и... Е, това, което каза в началото. Кой ти каза, че да, и Цака да. ще влезе през вратата. А, куплетите Тото ги беше направил. Събрахме се вкъщи. Той каза, дай сега, какво ще правим? Е, тук искаме да се базикаме с другите ютубери кой? Ай, е, Чарли Танев, айде инстанта. И затова исках да те питам, да. защо Чарли Танев винаги го базикат? Е, винаги един път. А, не, Но, не мисля, защото че... с него си имаме пак, ние с него мисля, пак си сме приятели. си, много близки. Да, и се базикаме. И то, ако не се базикаме с него, ето, примерно, грешката беше, че се избазикахме с инстанта. Помислихме, е, те За не косата, са... да, те не са много близки с павката, и си казахме, нищо, какво ще се избазикаме, дай да има, защото той беше популярен тогава, трябваше да се избазикаме с някой, можеше и с Цуро да се да избазикаме, примерно. Избазикаме се с него, той малко се беше обидил, беше ни вкарал в един групов чат с Стефи, с Павката и аз, и как може такова нещо, това е много ние. това е песен просто, нали? Ето Испокоят не трябва, да, реално в такъв момент смисъл, то, не, не трябва да се обижаш, защото да е, го да. с цяло забава. Да, да. те. Може би го приеха лично, пък не трябваше. Все тая, това са някакви стари драми. А, и втората песен, нямам време за проблеми. Ние всяка година по една, си казахме, аре, по една песен ще правим. Нея вече... А, аз имах някаква идея, докато играх тенис на маса в Натвис, защото там по цял ден примерно четвърти. А там си имате тенис маса, ли? Има тенис маса, тук имате ли си? Не, нямаме си. Е, Еми, ето, виждате ли. <laughs> Заметим тенис маса на момчетата. Или да, ние ще, ще вземем ваща. Ме, цъкна, защото Ивел Кристоф е казал да взимстваме. Ние да, ще да, ти вземем да, масата. Да, може да открадните масата, няма проблем. Тя вече, аз не играме. Те сигурно са изхвърлили, сигурно прилича на нищо. Ама много ако наистина, имаше тенис с маса, постоянно се въртяхме там всички актьори, тъд, ние се изближаваме там, играем си тенис на маса. И докато играехме, и си пях някаква глупост, викам, за проблеми нямам време. време. И си цъкаш през Да, и си цъкам. И вика, може ще го запише това. После се промени, защото лъчо нещо не му хареса това. И павката, между другото, и той промени текста и стана, нямам време за проблеми. И бита го намерихме този път, защото първия изцяло го направи а, изкрата. Да. Искрата го направи изцяло. Втория го купихме от някакъв сайт, не знам, саунд, нещо бай... Трябва да се заимства, както вече казвам. Да, те, по принцип е, има супер хубави битва, които за 50 долара може да си купиш и е перфектен и може да си го променяш. После и той го взехме и бате пешо, в края има едно... <ръква> това го досвири и го направи. И вече текста, само припева е наш, другото лъчо го направи. Значи пак 90% на 10% за вас. Да. Не. За, за лъч от скандал. Да, Тото да. не участваше в тази песен. Да, той е 90%. Да, да. Ние сме и 2%, може би. Да, все тая. Вече следващата песен, която е с Вензи, не е изцяло. Ние си я направихме. Аз и Вензи и Павката се включва от време време. Ма главно ние двамата. Пак е бита Купен. И... Просто си го... Вензи записа неговата част, аз вече си имах микрофон, че си записах някакви глупости там. А имаш ли време за проблеми? Това, което казваш. Имам, кой към... няма. Е, кой няма, ама... Значи ти си ни излъгал в песната, така? Да. Трябва да... Моля те, за пей. пак припева на нямам време за проблеми. Нямам време за проблеми. Ама не, малко Ако ми попей, попей, попей. Моля те малко към камерата. <рък> е, да, сега ще тук. И цака, айде да ге, топ 10 съм, айде да ге. А, кажи ми за това, айде да ге. Откъде идва? Да. Горна чертичка Г е. Да Тука тук мога ли да казвам някакви такива простити, защото да е съкрещение на. На какво? Там нещо се плашат, да не казвам. А, не, не, Добре, просто тук е неща. в плевен на да Ага. Той е даже ДГ, Тоест, -E, там се да -e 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 <laughs> <laughs> И <laughs> реално ти го съкрати възможно най Не, къл... не, аз то по принцип това си е израз плевен да ге. То, така си е като Пловдив майна, като Бургас. Плевен да така ли? Да, плевен си е Даге. И така си говорят там на Бадъге. Да, да. Ели, какво си? еш що си? И то си такъв израз. И затова... Като каза преди малко да кринджваш, кажи го на български. Да. Какво? Защото аз не знам да какво значи да кринджваш. се неудобно. Да какво не го знаеш? Какво се правиш? Знаеш го. Да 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 от какво се чувстваш неудобно? Ти има ли нещо, от което се срамуваш, което не би направил в... Видеоклип, което не би показал на хората, на твоите почитатели, ни, фенове? Ние май всичко сме показвали. То звучи някакво много Дуто, обаче наистина няма нещо, което да не сме пробвали. Да, това ти ко... казвам, много неща правите. А, имаше етапа на песните, те бяха гръмнали, но в един момент песните замряха. После имаше една песен, няма лъжа. Нея е отново Лъчо изцяло я направи. А, и това са ни песните. Аз после си правих в GTA roleplay. Uh, имам 20 песни, примерно. Те са такива. Аз съм ги качил, даже. Има някои качени. Ето, не, не се срамуваш от нищо, със da, сигурност. Да. Ще стигнем и до това. Да. Uh, песни, песните вече, може би, всеки почна да прави и затова умря uh, интереса покрай тях. Ние правихме скетчове, правихме в един момент сериал. Късометражните филмчета. Да, после късометражни филмчета и всичко в един момент спира да се гледа, спира да бъде интересно на хората. И вие какво правите? И Като и видите, реалити. че филмата пада, интересът, да, вие да. го захвърляте да. и правите нещо друго. Да. Ние и в телевизията сме имали ток-шоу, шоуто на играчите. Шоуто на играчите. Какво да. стана с това шоу? И ми затвориха телевизията. Купиха я, за да я затворят, защото тя беше малко политическа. Сашо Диков просто ни беше поканил, защото искаше малко а, да има не не е спор, само чупено. политически неща, искаше гейминг неща, искаше такива лайфстайл неща, не, това, искаше което вие да, да, да подмлади аудиторията, което беше много готино от негова страна, че така ни викна, направо си ни покани, каза, а, ай, момчета, видях тук, че имате интервю за вашата песен, така че и оттам беше добре и вашето интервю има а, малко по-малко гледане от това на Азиз и си казах, какви са пътия, дай ще ги викна. И разучивай там кои сме и ни покани, което много добре е. А се към днешна е. дата имаш ли някакъв интерес да водиш предаване в големите телевизии? Ми... Заедно с Павката. Да, да си единствено, защото там има повече пари. Само заради това, наистина. Честно го казвам. А... Все още в телевизията се дават безумно много пари от а, рекламодатели, което понякога на нас не е странно, защото ето сега къща на инфлуенсърите, рекламата. където на ни... загуба? М сега ще кажа. Сега не сме на загуба. А телевизията, примерно реклама с 10 секунди, е толкова колко ще ни платят на нас за един цял епизод да постоянно да показваме някой продукт. А пък а епизода ни може да е с 500 000 гледания, а пък в телевизията го видят 10 000 човека, защото е в някоя. Не чак толкова популярно. телевизия също... и докато пикаеш при вас. Това също е важно, да е да между другото. Тоест, и да имаш 10 милиона на една песен, защото вие имате 4, 5, 6, да. 7 милиона на песните, това не значи, че вие сте направили много пари. Да, да. Зависи от рекламите. Да, и в момента пък по-дългите видеа и предавания правят повече пари, защото е нормално. В момента YouTube, той си промени стратегията. Преди беше на гледания, и песните правиха нали. 3 милиона гледания ще направи 3000 лева за една година. <сък> Но пък а, сега, ако направи едно предаване, което е 1 час 3 милиона гледания, това вече са много повече пари. Тоест, нещата върват да. към по-добре. Да, да. От тази гледна точка, YouTube вече е много на по-добро ниво и изцяло може да се издържаме от а, самата монетизация, която е с тия реклами. Просто пак навлиза по-бавно в България а, интернета. Но... Трябва да ми казваш за къща на инфуенсерите, да. че ще ми кажеш а, реално не сте на загуба, аз се шегувам, разбира се, Еми... но успяхте ли да покриете всичко важно, че да има и отгоре? Сега втория, втория сезон монетизацията много повече се вдигна. С една година примерно 50% повече се е вдигнала от към приходи, което ни кара да продължаваме, иначе ако не беше така, ще да, да спрем със сигурност, защото ние първия сезон теглихме кредит и с този кредит си покрихме, нали, предаването, но ние все още имаме да го връщаме и сега втория сезон просто ни облегчава, а, защото ние не похарчихме абсолютно всичко от кредита, казахме си и за втория сезон ще имаме. Облегчава ни, но все още имаме кредит, ще можем да направим и трети сезон и вече от отнега... него... теглите пак кредит. Еми да, то вече не, ние ще се откажем, ако... Сега наистина по сметки сме 0 на 0, така ни е бизнес плана, вече на третия сезон да имаме някаква... Дебек, още няма обръщалка. Още няма обръщалка, 3 на 2. 3 на 2. <сък> да, а, но ако така продължава да се вдига YouTube а, монетизацията, със сигурност ще имаме... И Възнащаме. продължавате напред. Да. Кажи И... ми за някакъв гаф по време на снимки или на всичко, което си правил. Има ли нещо, което сте успели да, не знам, да, да изгубите, да Топ, щупите? Постоянно има гафове. Сега като заговорихме за къщата на инфуенсерите, хората са сигурност, които са го гледали, са виждали, че имаме много технически проблеми с звука, примерно. И първия ден на първия сезон, целият ден нямаме една минута записан звук. И това ни беше много тегло, защото ние не знаехме там всичко, Представянето ние си го бяхме измислили, имахме си сценарии с павката, представяме ги, заставаме там до едни стъпала, имаше едни бели стъпала в къщата. Да, да, да. заставаме и говорим, а, здравейте, това е, тя еди каква си, той еди какъв си. И те влизат си, се си Аз че няма звук това? Не? Еми вече на монтажа. И там си ги представяхме всички хора. Между другото, до известен степен, добре, че нямаше звук. Там в кръкчето, като събират, ужасе, нали, много зле е звука, така нататък, а, зле е, но пък от друга гледна точка е добре, защото а, тогава решихме да направим това студио, което го, отделно си го снимаме. Здравейте, добре дошли е в този епизод, това ще стане, онова ще стане. И заради тази липса на този звук, ние го направихме това студио, в което много повече неща можем да говорим. И ако сме изпуснали нещо, а ние тогава бяхме изпуснали много неща, защото не бяхме спали и бяхме такива това е Аниста, това е Еди Койзи. Това на е последни сили го да. Гават, да. да. А, иначе се е случвало да изпускаме много камери. Един път. Ма, а... чупите ги. Еми. То ще тайли. Не, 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 за щастие не сме ги чупили, но а, снимахме едно късометражно нали, клипче, филмче. Ние им викаме филми, обаче те са клипчета в интернет. А, и оператора беше из звукар тогава, защото просто имаме оператор и звукар в едно. Тогава нямахме, нали. А, възможност да имаме двама човека на терен. И беше оставил камерата с статива на върху една кола и с слушалките. Си сложи слушалките в камерата. Не, а, вече, направил, вече знам се... какво е станало, да. Аз виждам камерата. Веч... О, още аз като си представя, виждам как забавен кадър пада отгоре от колата и директно на обектива. И обектива беше 35 нали, мм. Ние му викахме 35 чката петичката, тогава му викахме 30-сълничката защото се щупи. После се спаси, обаче още има някакви е, забележки. Ма, купихте понякакви. си веднага нов? Не, не. А, просто той го пратихме на ремонт, оправиха го. Фокуса му не работи добре, друго не работи добре, ама си остава там като реликва. Три Кажи ми миска. през 24-та година какво да очакват вашите фенове? Какво замисляте? Да Нещо голямо или... Еми, не, малко издай. може издавам, да Издавам то те знаят за трети сезон на къщата. Сигурно ще има да. и ще има и не там. А... а... какви ще бъдат? Кое? Хората, които не са инфуенсери. Еми, всякакви хора. Просто направихме кастинг и намерихме доста интересни хора, защото за мен е, а, много по-важно е да, да е интересен човек, отколкото да има много последователи. Те много пъти, а, като видят първия епизод, си казват, ай, какви са тия, това ли са инфуенсери? Те пък после се влюбват в тях, защото виждат, че са Нали, интересни за реалити. Е, сега такива хора сме намерили, които са не инфуенсъри, но пък аз съм сигурен, че ще станат. А, и друго нещо, сега правим елата ми на гости. Вече мисля, че първият епизод е излязъл. А, това е кулинарно предаване, което а, пет инфуенсъра се канят на гости. А, буквално, де да не знам, да не прозвучи че сме го откраднали, но... <laughs> Заимствали. Заимствахме, Заимствали. като черешките на тортата е, такъв тип е. Просто такъв да. е типът. Да, но нямаме готвач, който да ги обсъжда, нямаме някакви специални мисии да правят. Просто реално е влог, в който се събират пет човека и си готвят и се забавляват. А за третия сезон на къщата ни ти защо не ми звънна реално? Защо не ме покани? Защото не си си пуснал кандидатура. Но аз не съм разбрал, че има кастинг. Еми да си видя. А свърши ли срок? Еми да, свърши. Е, значи за четворката. Да. За четворката ще пише. Четворката, бате. Одобре, освен, да. освен това, кажи нещо, което ние не знаем за теб. Какво е твоето любимо хоби? Има ли нещо, което правиш свободното си време? Ако имаш свободно време, не знам. Имаш ли много свободно време? Имам, имам. То, който казва, че няма време да прави Лъжи. нещо, лъже <laughs> и просто не иска да го прави. Ми да. А, не, наистина, е, факт тук, е. Тук, тук, много ме боля, Ето, че си имаш свободно после. време, в смисъл. Да, тук много ме боля главата после. И тук. Имаш си, имаш си и приятелка, обръщаш да. също внимание на Хобито нея. Си... Ето и Гришо Мопс. Ето чорапи на Гришо и Мопс. той, е инфуенсър. да и... време в къщата. А, хоби, да, не са ми се променили от... А... Не, нещо, което, нещо, което футбол... хората не знаят реално, че правиш. Знам, че цъкаш баскетбол, футбол. Футбол цъкам повече, баскетбол рядко, като отида да хвърлям пред нас има един кош. Там павката си изкъса връзките и сега ме е страх да хода. <laughs> да, сега е контузен. А, те да знам. Тенис много обичам да играя, обаче не съм играл от една година. Тенис а, на маса също ти За първи казва, път да. се качвам на кон. А, не да. е за първи път, за втори, като бях малък се качих, обаче тогава нямаше седло. На Роска, на, Роска. на дядо коня, Роска. Да, и... Какво друго обичам да правя? Това е. Понякога обичам някакъв... да си записвам песни. Знаеш, имам наистина 20 песни, които никой не ги е виждал. Обичам да си купувам Оригиналния оригинални екип на футболни отбори. Ей, това е, това е смешна история. Купих с екипа си... или от това къде си инспектор? С екипа. С екипчето. Аз не знам как ми е дошла тази тъпа идея да се облека с нейлоново обликче, обаче а, ми дойде. И какво направя? Снимах се. Едни бургери, дето бяха до общежитието, а, като живяхме с павката С Възпитаните ден. хлебарки. Да, не, да, точно така. Възпитаните хлебарки. А, uh, ни посрещат, готвили ни, вратата, затварят Отварят врата. едат ни от uh, яденето, ние ми оставяме, нали, така, нарязвам кашкавал, че те си го едат. И друга история е там, няма значение. Да а, uh, <laughs> вземах си постоянни бургери. Те са в студентски град, няма да ги казвам какви са. Без реклама. реклами. Се казват. Не, не, това не е реклама. <laughs> да. Uh, много ги обичахме, поне аз, всеки ден само това. Изяждам един бургер, наяждам се. И те бяха в такива пликчета. И аз бях събрал някои е такива пликчета и викам, ба, това ми прилича на екипа на Барселона. Я да го облека и го обляка. Ама това реално е това леко. си е оригинален екип. Да, да, да. Аз всъщност на снимката е оригинален поръчен, пък пликчетата си казвам, а, виж, това прилича на екипа. <laughs> да, иначе хлебарката имаха една е такава голяма хлебарка, като тия дето са, дето ги купуват за предавания и дето и ние в къщата на това. Е такава голяма. Обихме и я оставихме там да, се плашат другите хлебарки. Показно. Да. Да знаят какво ще тръпър... случи, ако не са възпитани. Да. Едни мравки се опитаха да я откраднат. Да я ядат сигурно. Но после се отказахме да я държим там, защото то стане малко по-зле. Хванахме и хвърлихме в туалетната. Чу се така. Като я хвърлихме. Добре беше. Защо сигурно толкова време за хлебарки? А защото са забавни хлебарките. Но какво има на хлебарките? Как Но може да селява ти толкова тия хлебарки? Те... М първия сезон на Къща на инфуенсерите, Стефани си взе две от хлебарките за домашни любимци. Викам, тая луда ли е? Оказа се наистина, че е луда. И наистина си ги гледа. Наистина си ги гледаше три дни, докато едната не... не знам... Излюпи или роди, как се казва. Хлебарките какво... Нямам представа, не съм толкова запознат с да, хлебарки. 60 хлебарки. Тя ги е сложила в аквариум и те така са пъпнали. Там после ги е събрала и ги е изгорила всичките. Или ги е задушила, не помня какво беше. Ма забавлявала се, докато ги е Нека напръскаме хлебарките с малко и да ги оставим на страна. А, кажи ми, реално, така за финал, има ли нещо, което хората правят по пътя към това да станат известни и да ползват всички платформи, които са в момента TikTok и YouTube, като грешка? Кое е най-важното, за да запазиш себе си? Въпреки, че ти си разпознаваем известен, но загуби ли нещо по пътя към славата? Еми аз не мисля, че съм загубил, но... Защото аз не губя, аз само печеля. Е, ти си играч. Не, аз не губя, аз само се уча. Най-голямата грешка, която виждам... Някой е особено... чел Наполеон Хил, мисли за Не съм. ли? Не, просто съм Добре. А, Обещай. Какво? Обещай. Няма, не чета. Добре, не чети. Те са само инфлуенсърски книги. Кажи ми за славата. Да. Най-голямата грешка, която виждам в момента в хората, които искат да се занимават с това, е, че го правят само за да станат известни и за пари. Което а, до една степен, да, те си прави да искат да се занимават с нещо и да изкарват пари, но не може да е веднага и не може да е на всяка цена. Ние с Павката сме го почнали наистина като хоби, като забавление. Впоследствие сме видели, че можем да изкарваме пари от това и, и ни е станала професия. Но в момента масово Хората го правят, това корпоративно такова и искат да станат популярни, искат да правят пари директно от това, което е някаква грешка и директно почнеш ли с тази нагласа, 80% няма да успееш. Сега вече може би са намерили някакви модели, които ги следват и успяват, но ако го правиш така целенасочено да ставаш популярен и да имаш пари, според мен няма да стане това, което трябва да правиш, е да си постоянен. Защото тия, които търсят бързата слава и бързите пари, бързо им омръзва и не са постоянни. И накрая те гледат кредити. Да. <съкъс> така се получава. <сък> Кажи, може да се обърнеш към камерата <съкъс> и това си е класиката за финал. Едно послание не само към твоите фенове, но и към хората, които ни гледат. Какво искаш да им кажеш а, ти за, за всичко? За инфлуенсърството, за днешните времена, нещо твое си? Е, Мое си не знам. То само клишета ми идват. Uh, е, всич, всич, всичките тия снимки, може би, казват достатъчно. Uh, правете това, което на вас ви достава удоволствие. В един момент uh, ще ви доставя и по-голямо удоволствие в пари. Не, <laughs> ще го ще го Не знам, наистина, не знам какво да, да, да бъдат здрави хората, да, да си гледат здравето, <laughs> да, да се обичат. Като каза, че ще е клиширано, но наистина. Да, да, е не знам, наистина, клишетата понякога са много верни. Но... Добре, твой съвет за тези, които искат да станат известни. Малко да го ограничим. Добре. Моя съвет за тези, които искат да станат известни, е да, да не го правят а... с някаква цел да стават известни, а да го правят само ако им достава удоволствие това, с което искат да станат известни. Примерно. По-философски, -по аз нямаше да мога да го кажа. Това беше и цака при нас. Гледайте следващия епизод. Не знаем кой ще бъде, вие ще разберете. И до скоро, колекционери!